които участваха в сутрешното занимание днес. А сега... Чувате ли ме без микрофон? Да. Малко ми е странно да се чувам отзад. Днес избрах да направим първо практиката и след това да кажа някои думи по отношение на теорията. И това на камерата ще се чува ли, ако съм без микрофон? Да, бе. И да кажа някои думи по отношение на теорията. Понеже хората доста често забиваме в теория, готини теории, неща, които звучат забавно, които звучат така много логично. И обикновено се забиваме някакво в теорията и практиката в един момент не куца, защото умовете ни са задоволени от всичката теория и всичките забавни историки, които получават. И казаха, окей, я да видим каква е следващата забавна история. Аз много държа на практиката. Айнщайн е казал, че знанието може да бъде добито единствено и само посредством опита, всичко останало е информация. Не че е лошо да имаме много информация, обаче информация без опит сама по себе си не струва нищо. Това, което направихме днес, са някои съвсем базови неща от йога, които могат да свършат работа на всеки един от вас, ако си ги прави всеки ден, за повече енергия, за изчистване на ума, за сваляне на стреса и дългосрочно за подобряване на гъвкавостта, което да балансира дългото седене и евентуално тренировките, които правите. Това е нещо, което ще засегна в по-голяма дълбочина в лекцията си утре. Но като цяло има в физическото развитие и в физическата култура има два подхода. Един е working out, други е working in. Working out са тренировките, които тренираме на сила, да ставаме по-силни, да може да преодоляваме по-големи натоварвания, да вдигаме по-тежко. Тренировките за кондиция, за издържливост, да извършваме определена работа все по-дълго време, да тичаме по-дълго време, да тичаме едно разстояние, дълго разстояние, да го тичаме по-бързо. Това е като ин и ян. Това е ян елементът, той е активният елемент. Working in е ин елемента, който всъщност, който са меките практики, които балансират твърдите практики. Това са всичките дишания и разпускания, това са разтяганията, това са различни форми на самомасаж и наставна гимнастика, които ще засегнем в сутрешното занимание утре, плюс малко криотерапия и адаптация към студ. Не го пропускайте. Би било страхотно, макар че всеки му според това как се усеща в момента, за някои хора ще е окей само да си натъркат лицето със студена вода. Аз го правя с цяло тяло. Не съм почнал с цяло тяло, почнал съм с някаква част от тялото. Всички това са практики, които балансират нещата, които натоварват нашето тяло. Винаги трябва да има баланс между натоварване и разтоварване и разпускане. Винаги трябва да има баланс между стягане и разтягане. Между напрежение и релакс. Ако няма баланс, нещата отиват в някои от посоките и има хора, които тренират много са стегнати. В един момент нервната система им дава на късо, претренират или пък, което се случва по-често, контузват се, почупват се. Има хора, които са много отпуснати, дивана е тяхният най-добър приятел или стола. Те наблягат много на релаксиращите практики. Там също излизаме от баланс. Идеята е полека-лека да всъщност да осъзнаем къде се намираме и полека-лека да вървим към балансиране на тези две половини от едно цяло. Започнахме с дишането и с дишане с различни части на тялото си, с гърдите, с корема. Има едни много готини дишане, където дишаш само с едната част на гръдния кош. Те са за малко по-нататък.
идеята на това беше да вкараме максимално количество кислород в системата и да разширим дихателния капацитет на тялото ни, понеже ако дишаме плитко, както дишат повечето хора плитко, не вкарваме достатъчно кислород, мозъкът започва да страда, оттам ни пада КПД-то, всеки един от вас работи предимно с мозъка си, или поне не видях нито един зидар, мазач или хамбарен, който е дошъл на тази конференция. Не, че нещо смятам, аз смятам, че абсолютно всяка една работа, всяка една дейност заслужава уважение, защото някой ми е ушил тези дрехи, някой е построил мястото, където живея. Ако ги нямаше тези хора, трябваше аз да го правя и човек не може да знае всичко. Уважение за всички. Това, което имам предвид е, че ако вашите мозъци не работят не работят с високо КПД, това, което произвеждате като продукт, понеже това, което правите е мозъчна продукция, бъде с по-ниско качество, ще се случи по-бавно. Караме кислород, използваме максимално цели обеми способности на гръдния кош и на торса, и на диафрагмата. Абсолютно всичко, с което може да дишаме, го използвахме в няколкото дихателни практики, които направихме. Друго нещо, което казах, винаги правете нещата в собственото си темпо, не се опитвайте да се съобразявате с темпото на групата или с темпото на някой друг човек. То може да бъде прекалено бързо и да не може да вземете максималния потенциал от нещата, които правите. Може да бъде прекалено бавно и също да не успеете да вземете максималното. Научете се да слушате собственото си тяло. Правете нещата в границите, на границата на собствения си комфорт. Ако нещо ви е прекалено лесно, то няма да стимулира, ако не отивате до границата, то няма да имате стимул тази граница полека-лека да се разширява. Ако пък винаги се опитвате да прескочите границата, в някой момент ще се спънете на границата, ще паднете от другата страна и вчера обяснявам защо да се гони рейс в по-голямата част от случаите, кофти идея, един студент беше гонил рейс, бяха му изпадали половината зъби при среща с тротуара на времето. Не е приятно, но както е казал народа, след рейс и след жена не се тича, рейс и жена само се чакат. Не знам колко стара е тази поговорка, предвид, че автобуси в България има стотина години, може би не е от тази от баш от прабългарите. Но не бързайте, не се насилвайте, нещата стават полека, както е казано, move to the tension, not through the tension. Тоест усетете къде е границата, върнете се малко, усетете пак, избутайте и мъничко върнете се. Разширете още малко. Водата пробива камъка с постоянство, не с сила. Аз никакъв случай не съм йога, но това не ми пречи да използвам елементи от йога и йога практики, които да обогатят моята собствена практика, да я направят по-пълноценна, по-цялостна, и да балансират някои от другите неща, с които се занимавам, някои по-силови, по-твърди неща. Мен лично ми се отразява много добре. Мога да ви кажа, че седенето на стол по 8-12 часа на ден всъщност е едно немалко натоварване. За съжаление, това не е натоварване, което ще стимулира тялото ви към едно прекрасно физическо развитие, а е по-скоро едно натоварване, към което тялото ви ще се адаптира посредством сковаване в гръба, в кръста, посредством изключване на задника и разни неща по мускулите, по фасцията, по сухожилията се сковава така, че да ни помагат да поддържаме седналата позиция с минимален разход на енергия. Това, разбира се, като всяко едно нещо, което отиде прекалено в една посока, завлича с себе си всичко останало. След това, като се изправим, това вече е друга позиция, пък тялото ни се е адаптирало към седналата позиция и ни е трудно да ходим, и ни болят кръстовете, и ни болят вратовете, и не знам си какво. Така
че дългото седене е едно натоварване само по себе си, което е хубаво да балансирате с такива кратки паузи от раздвижване. Може да си правите някаква неща от йога, може да си правите някаква неща от старни гимнастики, от нещата, които ще правим утре. И това са в общи линии нещата, които исках да ви разкажа във връзка с това, което правихме преди малко. Ако имате въпроси, ще се радвам да ги чуя. За тази граница, дето каза, че няма начин да се прескочи, ако натискаш много, нали, по-скоро може да се случи обратното, т.е. това да я прескочи още по-бързо. Имах един със студент, който веднъж гонеше автобуса. За зъби, това чупа. Можеш ли... Може пък да успееш няколко пъти после близо от това. Можеш ли да скочиш... Нали се сещаш как си в блоковете, стълбищата по 8-9 стъпала? Ако се напънеш много, предполагам, може да скочиш 2-3 стъпала. Ако се напънеш супер много, можеш ли да ги скочиш всичките? Аз съм го правил малко. Отдолу нагоре. Отдолу нагоре. 9 стъпала. А, отдолу. Не, отгоре надолу си 9 се става. Виж, всеки може да се приби отгоре надолу. Без прибиване, бе. Нормално скачане. Да си бил 20 кг, да. Колкото и да се напъниш, няма да можеш да прескочиш много повече, отколкото можеш да скочиш в момента. Това, което е вероятно да се случи, е твърде много желание и занижена концентрация, защото стигаеш последно стъпало, а можеш да скочиш до третото, да се закачат върхът на обувките във второто и да се сетиш твърде късно за моя състудент, който гонеше автобуса. По неприятни начин. Има неща, които стават на скокове, има неща, които просто трябва да се натрупа достатъчно практика. Имам приятели скачачи, които могат да скочат 3,80 от място на дължина. Но това се е случило в рамките на много години и много опити. И прогресът им е бил на по 5 см, на по 2 см от време на време на по 7-8, но не е било на по 1 метър. Така че някои неща се случват както водата и камък с постоянство. И ако не внимаваш, може да се спънеш в трета стълба и да се удариш в седмата. Така, това е просто метафора. Иначе това, което казвам, аз съм съвсем окей, всеки от вас да го провери на практика. Опитът е най-добрият учител, понякога път трябва да си чупим главата не един, не два пъти, 50 пъти, за да видим, че там има стена. Доколко е възможно да се забавим лишния, да действително се усетят някакви слаби точки, като болка, някакъв признак? Това е едно нещо, което с времето сме загубили, или поне повечето от нас са загубили, което може да се възвърне, е, че това е обратната връзка, която тялото ни дава. Във всеки един момент тялото ни знае къде се намира, каква е температурата. Некато че това просто знае очите. Какво атмосферното налягане, има ли живи същества близо до него. Тоест тялото поема сигнали от околната среда, абсолютно всички сигнали. Съзнанието ни може да обработи една много малка частица от тях, а с времето сме загубили способността си да всъщност да ги регистрираме. И колкото повече обръщаме внимание на нещо, толкова повече неща започваме да забелязваме. Колкото повече внимание обръщаме на тялото си, толкова повече започваме да усещаме къде имаме някакъв дискомфорт, къде нещо ни е стегнато, къде нещо не се движи както трябва. Но основната идея е да насочим вниманието си натам и да практикуваме целенасочено обръщане на внимание на физическата ни част. Като дишаме, като се опитаме да изпълним целия капацитет, дали на
дали посредством дишане с диафрагмата, дали посредством дишане с гръдния кош. Има места, където просто стои по-стегнато. Не ни позволява, не го усещаме симетрично, примерно от лявата страна, не го усещаме като от дясната страна. Усещаме го по-стегнато. Това специфично при тези навиди, може би някой от вас са усетили как на едната страна ги опъва малко повече. Как на едната страна могат да пуснат малко повече, на друга страна не могат да пуснат малко повече. Също при тези усуквания от едната страна им се е получавало по-добре, от другата е нещо тело. Това, което имам предвид, и това са места, на които може да напрегнем с дишане, с малко повече работа, с малко специфичен самомасаж, за който ще говорим утре. Отговори ли това на въпроса? Всичко е до въпрос на внимание. Там, където съсредоточим вниманието си, там започваме да забелязваме неща. И там са нещата, които може да, които може да, да подобрим. Ако няма повече въпроси, може да ходим.